Машини! Отново се намираме в меката на хардуера. Отново се намираме в работилницата. Днес ще си говорим и ще тестваме и ще, как да кажа, ще изприпяваме грее ли това AMD с тия бокса и охорители. Има ли смисъл ние да инвестираме някой друг лев. Бургас, къде сте леки. Лев отгоре за aftermarket охорител и то бих казал в ценовия клас около 50 до 70 лева. Машини, този сегмент е изцяло по моя идея, тъй като усещах, че когато излезе третата генерация на Ryzen, почнахме да правим ние машини, масово започнаха да върнат въпроси, добре, брутарка, да остане с боксовия охладител, дали да инвестирам малко повече за aftermarket, дали да отида на водно охлаждане. И ние въпроси, които, да, лесно можех да прочета през интернет и да ви кажа, абе, тук е така, тук е така, тук е така. Но това не е идеята. Идеята е, когато аз отговарям на въпросите, когато ние обсъждаме тези теми с колегите, ние да стъпим върху нещо реално. Именно заради това на помощ се притекоха моите приятели от Arctic, с които направихме тестове. Freezer 12, 49 левов, aftermarket охладител с 6 години гаранция. Freezer 34, наследника на Freezer 33, един емблематичен охладител. Цена от 65 лева в момента в България и Freezer eSports Duo от 69 лева. Голямата разлика между Freezer 34 и Freezer 34 Duo е, че реално тук имате две перки от двете страни. Докато при Freezer 34 имаме само радиаторите и едната перка. Тоест с този тест ще си отговорим има ли разлика и ако да, колко е голяма, когато имаме охладител, който има два вентилатора от двете страни с радиатор по средата или типичния 34 радиатор. Сега, един въпрос, който много често също получаваме, трябва ли да си купувам допълнителна термопаста, когато си слагам aftermarket охладител. Винаги е хубаво да имате едно MX4 или MX2, това, което съм сложил под Ryzen процесорите, като термопаста. Когато си купите боксовия охладител на 3600 или 3700X, охладителя, който влиза с процесора, то процесорът ви е намазан предварително. Тоест, вие няма нужда по принцип да си вземате паста. Когато решите да си вземате aftermarket охладител, то вие в него винаги имате едно пликче, така да го наречем, включено с MX4 паста, вътре, която абсолютно ви стига, за да намажете процесора и да сложите отгоре aftermarket охладителя. Тоест, машини, не ви трябва да си купувате термопаста, ако няма да слагате повече, отколкото не е необходимо. Не искате да вземете MX4, да сложите MX2, заради по-добрите параметри като топлопроводимост. Така че това реално отговаряме и на този въпрос. Процесорица 3600, който идва с RAD Stealth и 3700X, който идва с RAD Prism. Тоест, това са двата масови охладителя и повярвайте ми, те наистина дадоха разлика. Защото определено призъма обезсмисли, и сега ще видите в видеото, инвестицията в един aftermarket охладител. За теста, разбира се, имаме B450, флашното дъно, Steel Legend на срок и сложихме Radeon RX 5700 видеокарта, за да пресъздадем един масов билд, който би осмислил слагането на 3600 или 3700X. Софтуерите, които ползвахме и които ще видите по-детално и във видеото, са Hardware Monitor, софтуер, който ни позволява да следим градусите в реално време и на различните ядра и, разбира се, за да натоварим софтуера, т.е. за да натоварим процесора правилно, за да видим Min, Max и Average, три много важни параметъра, които гледаме, когато правим тестове на процесори. Разбира се, AIDA 64, стрес теста на процесорите, това, което наистина може да ни покаже разликата от различните видови охлаждания. След това мое прекрасно въведение, не ми остава нищо друго, освен да ви потопя в ръцете на Grandmaster Стойков и какво успя да хване Пресли през неговия обектив. Вижте сега.
stranger. But at least I got buried alone. Always knew I was gonna get knocked out. I ain't got no grudge to own. I can feel it, how you meet it. Telling me to stop living. Some things won't stay in the shadows. So some in your ghost now. I don't care what you're doing.
върнахме се обратно. Аз съм все още Дон Брутар и все още се намирам на този така удобен геймърски стол. Мисля, че ви хареса видеото. Мисля, че така видяхте как се монтира охладител, как се слага термопаста. Веднага ръща визия между боксовия стелт и боксовия призъм. Как монтирахме тези вентилатори на Arctic. Сега, резултатите са много интересни и в момента пред вас ще се появи една таблица, върху която аз ще ви коментирам, така че хубаво тук да спрете видеото, да се замислите малко върху параметрите, да го върнете обратно. Наистина, доста интересни неща. Минаваме веднага на Ryzen 3600, Ryzen 5 3600, наследника на процесора на народа 2600. Какво веднага виждаме там? Когато гледаме минималните параметри, обърнете внимание, че Freezer 34 eSports пада с 10 градуса минималната температура. От 35 градуса там падаме на 25. Freezer 12 и Freezer 34 наистина разликите са минимални. Тоест най-студен е процесора, когато сложим варианта eSports Duo с двете перки. Макс температурата обаче обърнете наистина нещо много внимателно. С боксовия стелт достигаме до 94 градуса. Когато сме на Full Stress Test от AIDA 64. Докато когато използваме Aftermarket охладители, то тази температура пада между 10 и 15 градуса. Тоест, спокойно можем да заявим, че Aftermarket охладителите смъкват максималната температура до едни, бих казал, нормални градуси около 80 градуса. В какъв свят живеем да говорим за нормална температура от 80 градуса? Но това е маркетинга и това е нещо, което Intel и AMD ни вкараха последните години. И average от различните тестове виждаме, че с боксовия охладител, този, който ние си купуваме, когато вземем нашия 3600, имаме средна температура от 77 градуса, която пара до 69, когато инвестираме още едни 69 лева, в случая при Freezer 34 и Sports Duo. 49 лева инвестирайки ще смъкнем температурата буквално с 3-4 градуса, което някакси не си заслужава. А с 6 градуса смъкваме, когато дадем 65 лева. Така че извода е, че ако сложим Aftermarket охладител на 36.00, то ние може да очакваме между 10 и 15 градуса той да е по-студен при максимално натоварване, а средната температура да падне с някъде около 7-8 градуса. Всеки от вас ще каже и ще реши дали има смисъл да се инвестира тези 50 до 60 лева за 7-8 градуса. Аз някак си бих казал, че си струва в дългосрочен план, тъй като това ще, ще удължи живота на процесора. А пък ако говорим за клок, то тогава наистина е по-добре да се инвестират и ни 50-60 лева. И минаваме в 3700X. Този 2K звяр. Този процесор, който наистина срещу своите 750 лева определено е едно много правилно дългосрочно решение. Вижте в момента и пред вас таблицата. Обърнете внимание веднага. Тук първо веднага казвам, че говорим за Rad Prism. Т.е. по-добрия боксов охладител, който идва с AMD. Обърнете внимание, че Rad Prism дава по-добри резултати от Freezer 12-ката, този 49 левов Aftermarket охладител. Което автоматично ни казва, че няма смисъл да инвестираме такава малка сума за Aftermarket охладител при 3700X. Почти идентични резултати имаме при Freezer 34, т.е. вече минаваме на ниво 65 лева. Да, минимална температура при макс натоварване 3-4 градуса в полза на Aftermarket-а, 3 градуса average надолу. Това не осмисля тези 60 лева инвестиция. Rad Prism Cooler-а наистина определено се равнява на Aftermarket за около ценовона на 60 лева. И ако отинем вече към eSports Duo-то, обърнете внимание, че eSports Duo-то с тези две перки, реално и то Bionics, т.е. по-новата технология, спрямо Freezer 34-ката за 3700X и Rad Prism почти не дава разлика. Тоест, това, че имаме две перки от двете страни, срещу едната перка, наистина не дава разлика в топлообмена и в по-ниската температура. Така че, от тук извода е следния. Ако искаме да сложим Aftermarket охладител на 3700X, то той наистина трябва да е в ценово ниво 90-100 лева нагоре, където наистина
едни големи добичета тук се появяват, с едни перчици, едни големи радиатори, за да има наистина смисъл тази инвестиция. Защото за да ни, ни падне температурата само с 2-3 градуса, спрямо рак призъм, то няма смисъл. Другото нещо, което определено си отговаряме на въпроса, дали AMD са инвестирали в боксов охладител, отговора е да. То наистина показва едни добри резултати спрямо марки, които правят само такива охладители. Една такава е, разбира се, и Arctic. Изключително полезен тест. Тест, който лично за мен даде много отговори. Мисля, че и за вас. Един тест, който показва, че Rad Stealth определено има смисъл да бъде сменен от Core в ценово ниво. Пак там, Core Master ли ще, Noctua ли ще, Arctic ли ще и така нататък. Марки много, все са и ние същи. Така че Ryzen 5 3600 с него Rad Stealth, ако искате 7-8 градуса надолу, инвестирайте още 56 лева, но при 3700X, говорим отново само за въздушни охладители, то вие ще трябва да се бъркнете малко повече и да отидете на ниво някъде около 100 лева, за да усетите тази разлика и вашия процесор да бъде по-студен. Машини, дайте ми вашите коментари, дайте ми вашия отзвук, тези от вас, които вече взели трета генерация, какво е вашето мнение? Дали бихте инвестирали във въздушен охладител или бихте се метнали на нещо водно? Разбира се, очаквам да стане една страхотна дискусия. А за да сте част от всички наши тестове и да сте винаги на време с хардуера, последвате ни, ударете към банката, бъдете част от контента, който създаваме, съдържанието, което създаваме в GPlay TV и ви очаквам в следващото видео. Чао, чао!